Здравейте, добре дошли в новия влог. Само вече сте видяли каква е темата, а именно ще бъдем като Григор Димитров за 24 часа. Демек ще се храним и ще тренираме. Надявам се наистина да ви хареса видеото. Часът е в момента 7. Те първо ставам, сега се оправям, защото трябва да ходим да бягаме. Имаме от 20 до 30 минутно бягане. След това ще ходим да играем тенис и след това след обеда сме на зала. Наистина убийствен ден. 3 тренировки. Аз се оправям и чаме да бягаме. Вече сме в парка. Сега преди да почнем ще закрием хубаво, понеже не искаме да се контузим, не искаме да чакат 3 тренировки, така че трябва да бъдем внимателни. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Това си беше наистина текало. При положение, че не съм бягал толкова много време. 26 минути избягахме. Тук на екраните ще видят колко километра, понеже нямам часовник. После като видя на телефон колко километра съм избягал, ще напиша тук. Много се изморих доста. Сега ще повърля малко да се пуснат краката. За първо хранене съм си направил една плодова салатка с една доза протеин на прах. Да уточним, понеже в няколко сайта, които гледах за менюто на диетата реално на Григор Димитров, пише, че той няма стриктна диета и просто гледа да се храни здравословно през деня. Така че това е доста голям плюс за мене, понеже цял ден реално ще гледам да се храня здравословно, но менюто си го избирам аз, така че хапваш ми са плодова салатка, направих си и една доза протеин на прах. Искам да вметна в видеото, понеже се качих в колата и искам да видите какво ми е написала моята приятелка. Не знам дали се вижда. Успешен ден, Пати, обичам те, послепи с едно кафенце за успешен ден, успешен старт на деня. И ми оставя едно кафенце. Наистина това е много приятен жест, понеже това са много малки неща, които ти оправят целият ден и заздравяват връзката ти. И апелирам всички момчета и момичета, ако си имат партньори и искат да зарадват своя приятел или приятелка, направете такива жестове, купувайте розичка без повод, примерно не е нужно да е букет, по една розичка. Наистина става много приятно за отсрещния човек. Така че това исках да вметна. Много ти благодаря, Пате. Сега е време да хапна, понеже с малко отиваме на тенис. Между другото, докато си хапвам, искам да ви благодаря за подкрепата на предното видео. Изобщо не очаквах, че ще има толкова много гледания и толкова много позитивни коментари. Имаме над 100 лайка на видеото, за което съм изключително благодарен. Вече сме почти 150 абоната. Наистина едно огромно благодаря. Надявам се и този влог да ви хареса. Така че наистина благодаря ви и очаквайте наистина много готини влогове. Пък ви долу в коментарите може да напишете какви влогове и като цяло идеи за видеа искате да гледате от мене. Аз имам доста идеи, но искам да чуя вашето мнение, така че ще се радвам да напишете долу един коментар. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like. Долу горе се получава. Това ми силно за втори път играя самостоятелно. Иначе в университета преди играх. Долу горе знам техниката, ама това ще трябва практика. Няма как.
adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll put it on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. Това приключихме, както виждате съм супер червен. Беше наистина много топло, почувахме повечко, но пораздвижихме се малко. Наистина много готин спорт, много ми харесва. За бъдеще ще гледам да идвам по-често да играя, защото наистина много ми харесва, ама се трябва наистина много голяма практика. Те, които от вас са играли тенис, 100% знаят. Няма как от първия път да се научиш. Хранене номер 2 е именно салатка с пиле и едно фрешче с ананас. Това е второто хранене. Имаме още едно вечерта. Трябва да умолим какво ще хапна за вечеря, но нека първо си хапнем тази салатка и вече си може да се включим от фитнеса. Трябва да дойде време за последната тренировка за деня, именно тази, която е в залата. Ето тук на екрана ще излезе точно каква е тренировъчната програма. Искам да вметна, че това не е едно към едно програмата, която той тренира, понеже не можах да намерят точно с тренировъчната му програма и затова бяха описани няколко упражнения, които той изпълнява. Чувствам се супер изморен вече. Искам вече да минава и тая тренировка и да се прибирам, да се почувам, понеже наистина се чувствам много изморен. А именно направих леко в момента, краката ми в момента просто плачат. Но няма да се отказваме, остана една тренировка и едно хранене. Така че оставам ви и ще се видим вече в залата. I might grab a bat, I don't know my wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll put it on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rocks. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. Така, приключихме с тренировката. Значи смазан съм просто. 3 тренировки в един ден. Чак толкова не съм се изцедявал. Не съм много изморен. Сега се прибирам да се почивам. След това ще се направя последното хранене за деня. И мисията е успешна. Един ден като Григор Димитров. Още едно хранене остана, така че айде. Последно хранене за деня, а именно съм си направил, ето е тук е тая голяма купа, 3 телешки кюфтенца и 200 грама ориз в сурово състояние. Мисля, че доста обилна вечеря вече, но наистина трябва да заредя, понеже днеска изгорих сумати калории. Сега си хапвам вечерята и надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да ударите един лайк и да се абонирате. Благодаря ви още веднъж за 150 абоната, които направихме и за гледанията и като цяло всичките добри отзиви за предното видео. Наистина съм ви изключително благодарен. Това е от мене. Айде, peace!